Ето защо Христос е наречен още последният Адам. Апостол Павел пише: първият човек Адам стана жива душа, а последният Адам стана животворящ дух. Какви са паралелите и защо е това сравнение? И Адам и Христос са без наследствен грях. Адам е създаден от пръста, а Христос е заченат чрез Святия Дух. Чрез непослушанието на Адам грехът влиза в света. Чрез послушанието и жертвата на кръста Христос изкупва човечеството, предоставяйки възможността за спасение и вечен живот. Адам е прародител на цялото човечество. Христос е прародител на новото, духовно човечество. Първоначалното общение между Бог и човека е нарушено поради греха на Адам. Христос чрез своя живот, смърт и възкресение възстановява това общение, като предоставя път за помирение и възстановяване на връзката между човека и Бога.